Във връзка с направено писмено предложение от парламентарната група на „БСП за България“ по чл. 113... Господин Иванов, извинявайте, прекъсвам Ви, защото аз казах, че ще предложа две точки. Сега гласуваме първата точка, след това ще... Не, изслушайте и аз какво ще кажа след малко. Каква е вашата процедура? Моята процедура е наистина да включите тази точка в дневния ред и да бъде подкрепена. Ще ви отнема думата, защото в момента не... Казах ви, че имаме две предложения. Изчакайте да гласуваме първото. Има и вашето предложение също ще бъде предложено за гласуване в дневния ред. Изчакайте, господин Иванов. Започваме поименна проверка. Адлен Шевкед отсъства. Албена Найденова тук. Александър Паунов тук. Александър Мацурев. Добре, кажете ми каква е процедурата. Чуйте микрофона първо. Да призовете министър-председателя Бойко Борисов и госпожа Фандъкова. Сега, господин Иванов, моля ви да не нарушаваме пак правилника. Ще подложа на гласуване това мое предложение. Подлагам на гласуване... Ще прочета още веднъж. Изслушване на основание член 113 от правилника за организацията и дейността на Народното събрание на министър-председателя Бойко Борисов и на кмета на Столична община Йорданка Фандъкова във връзка с инцидента с починалия от токов удар младеж пред МБАЛ Иван Рилски. Призовавам всички народни представители да гласуват по съвест. Не мога да призовавам никой как да гласува. Да гласуват така, както искат. Момент, извинявайте. Заповядайте. По принцип изключвам. Заповядайте. Благодаря, уважаема госпожо председател. Може би трябва да запишем в правилника, че когато излиза представител на БСП, микрофоните са изключени. И като го чуете какво говори, ги включвате. Госпожо председател, аз първо искам да ви поздравя днес, че вие поставихте от ваше име искането за това министър-председателят и кмета Фандъкова да дойдат в зала. За което ви поздравявам. И оставам учуден от това, че цялата парламентарна група ви бойкотира. И сега, понеже ние сме внесли по надлежния според вас ред, моля да подложите и нашето предложение и се надявам колегите да... Това е вашето предложение, да... господин... Не, вие казахте, че е вашето. Нашето е написано и моля да го прочетете. Ако искате, мога и аз да го прочета. Искате да процедура на прегласуване? Не, искам процедура на гласуване на нашето предложение. Вашето предложение, парламентарната група на ГЕРБ ви бойкотира и каза, че председателя, общо взето, спирам до тук, да не ми спрете вие микрофона. Благодаря. Не, няма да ви спра микрофона. Четете го този правилник, господин Свиленски. Вашето предложение, аз мога в четвъртък и петък в особени случаи да внеса промяна в дневния ред. Предложението е ваше за изслушване, но предложението за включване на вашето изслушване в дневния ред на програмата и гледане в зала е мое. Така че аз спазвам строго правилника, подложила съм на гласуване, сега ще подложа на прегласуване вашето предложение.